продуците и така. Ланга, лунга, ланга, търсим сезон след зимата и преди лятото. Ало? Ало? Да. Думата е паркет. Не е паркет. Тогава е пастет. Казах ви, търсим сезон. Значи сезонен пастет. Главата ти е пълна с пастет, господине. Следващия. Значи, така като разсъждавам, думата е или лято, или есен, или зима. Не. Изпуснахте един сезон. Кой е той? Изпуснахте. Кой е той? Да, значи зима. Не зима, вече казахте. Търсим сезонът, в който идват щъркелите, в който цъфтят дърветата и цветята. Значи петмес. Господине, бе! Абе, какво говорите, бе? Добре, явно този сезон няма да познаете. Верният отговор, ще ви трябват много сезони, за да се сетите кой е този